Здравейте, дами и господа, връщате се с Керака. Този път ще играем в Hypixel. После ще ви покажа как можете да го създадете. Както виждате, ще играем мултиплеер. Първо ще почнем от Survival Games. Да продължим. Сега чакаме да станем 24 човека. Както виждате, сме до половината. И ето започваме след 9 секунди. Да ви покажа как можете да играете в Hypixel. Първо се опитайте колкото се може по-бързо да вземете някои неща, защото грабат. И то здраво. Най-важното е да избягвате опасни битки, защото не са много мили играчите и много често са ме убивали. Още един чест с броня. Още един чест. Почти има брадва. Тук тъпото е, че колкото и от високо да скочиш, нищо не става, само другите могат да те убият. Както виждате, се опитвам тук да го преследвам този, за да го убия. И всички честове станаха вътре като чисто нови. Този явно няма да се предаде. И ето, че най-накрая избяга този. Явно не му се занимавал. Аз няма да вземам цялата броня. Всичко от честовете не ми трябва. Ето така може, както този се прецаква сега, да умрете. Ето, убихме го. Нямаме полезна броня от него. Даже ненужното. Так, двама се трепат. Бъгна ми. Слаб е Wi-Fi-ът. Както виждате. Прибихме и още един. Но и нас ни трепат. Не. Не. Убиха ни. И сега ще ви покажа как да направите Hypixel. Съжалявам, но нещо ми бъга телефонът.
когато цъкнете New, цъквате плюсчето и ви иска name. Напишете Hypixel. Ще ви покажа как. Това е за телефон. Версията за компютъра още не съм сигурен каква е. Може би е същата. И ето ви същия сървър за Hypixel. Ето вече, както знаете, го имам този сървър. И този епизод ви показва как да създадете Hypixel. За телефон е лесно, но за компютър не съм сигурен. Затова пишете по коментарите, ако нещо ви е сложно, аз ще ви отговоря. Довиждане.